Добре дошли в град Нещастие. Джимми Кул. Топлинна вълна. Готово! Горещо! Прогнозата за днес – непоносима жега. Ще се поизпотите. Сериозно? Утре още по-горещо. Не мисля, че това работи. А след това неженесенен бриз. Бриз ли казах? Тоест горещо! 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 Според мен, по наше време беше по-горещо. Кой ги направи по-нещастни от мен? Никой. Вие имате талант, сър. Трябва да си зъл, да кроиш пъклени планове. Само гледай! Отвътре ми стана така хладно. И това ще причини нещастие? Нека ти демонстрирам. Как разхлажда езика. Не. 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 Никога! Прохлада! Обичам сладолед. Толкова е вкусен и студен. Изглеждаш различно. Нова прическа? Стъпила си ми на езика! Пари! Така, как е? Много вкусно. Искате ли и вие? Обожавам сладолед. Как се сменя канала? С някой предмет. Не знам как ще се разхладим. Някой каза ли? Плажно парти? Не. Не чух нищо. Аз ще го кажа. Плажно парти! Как го постига? Боже, очаквах нещо повече от това. Отврат, че кой би се забавлявал на плажа? Погледнете! Небостъргач! Пак ще попитам. Кой нормален Ами те танцуват. Пясъкът е горещ. Червеите ги поглъщат. Който стигне последен е смръдля. Извинете! Хладна ли е водата? Много е приятна, синко. Не мога да побера повече. Кой ме замери?
Номерът е в китката. Кой танцува така? По-горещо е от най-горещия ден, а те танцуват. Мислиш си? Ето така се танцува. Не си готин. И няма да бъдеш. Ти готин. Сте ето така. Адски си зъл. Благодаря. Добре. От сега нататък край с огромната ми добрина. Къде е ракетната раница? На теб е. Точно така. Ето ме потеглям. Покрива. Отвори покрива. Отвори втория покрив. Отвори ги всичките. Келуис няма да ви се подиграва. Еха, сама ли го направи? Не. Помолих го да те издуха. Намирате се в град нещастие, а не на някакво си танцовално място. Трябва да сте нещастни. Чувате ли? Нещастни? Повикайте спасител! Една риба погълна баща ти. Баща ми не яде риба. Рибата погълна него. Той е в рибата. Това е рибата. Той е вътре в нея. Не, ти си в нея. Чувате ли ме? Чувате ли ме? Чувате ли ме? Чувате ли ме? Джими, помогни да спася татко. Той яде риба. Рибата изяде него. Какво е толкова сложно? Кой ще се бори с разерен звяр? Аз ще ти кажа кой. Най-добрият ми приятел, Джими. Да, Джими! Чакай, това съм аз? Защо не аз? Джими казва да. Не е страшен. Добре, Лушес, ти си всемогъщ. И преди си бил в беда. Спокойно, не се тревожи. Здравей, синко. Дай една целувчица на баба ти. Не мога да обещая. Тези от нас, които ще се борят с звяра, може и да не оцелеят. Кой идва с мен? Аз ще се погрижа, Джими. Не, Лушес трябва да е невредим. Много си капризен. Имам идея. Чудовище! Предизвиквам те на турнир по сърф. Приеми, ако ти стиска. Мисля, че приема. Сърфираш ли? Да, изглежда лесно. Но не. Мисля, че схванах. Да, аз се изправих. Върховно е! Чувате ли ме? Ще се опита ли някой да ме спаси? Или ще остана тук завинаги? Аз ще те спася. Ще си остана тук. Къде е спасителят? Не го виждам никъде. Черви? Мислех, че хората могат да четат. Вулканични червеи под земята. Беше божествен. А моят отвратителен! Аз имам божествен вкус. Кой е това? Дай една целувка на баба.
Никой не поглъща луша с лукави. Здравей, татко, това е Честър. Той ще отседне у нас. Ако ви е топло, Лушас черпи. Има вкус на стари крака. Тихо, това е тайна съставка. Направи го нарочно. Мразя тъпканицата. Да танцуваме. Как постига това?